Ето как бях в 3 страни и 4 града само за 5 дни. Излишно е да ви казвам колко много ме кефи да пътувам. Този път обаче нещата бяха направо с пискюл. Само за 5 дни успях да се разходя в хърватската столица Загреб, италианското Бергамо, испанското Толедо и градът, който ще помня винаги – Мадрид. Докато съм жив, ще се скъсвам от пътувания, защото за мен по-голямо богатство от това няма. И защото човекът е човек, когато е на път. Здрасти, брат! От тук насетне съм в работен мод, брат, и ти ще трябва да участваш в влога. Добре! Това е Мартинчо, моя много добър приятел от 20 години. Или толкова са? Така, имаме един ден в Загреб, утре имаме... имаме един ден в Бергамо, след това имаме 3 дни в Испания, един в Толедо и два в Мадрид. Очертава се изключително голямо приключение. От сега ви казвам, тук сме били една вечер, много е яко, бих казал, че пъти по-подредено, широко и европейско от София. Цъкаме в момента в нещо подобно на ботаническа градина до ЖП гарата в Загреб. Тук е моментът ти да благодаря на моя официален спонсор на моите пътешествия, Heineken Silver. Биричката е изключително подходяща за такива теб... Я отвори. Яви. Оха! Чайте! Чаре! Това трябваше аз да го направя. Изключително подходяща е за тази температура около 35 градуса, която е в момента. 4% алкохол, изключително свежо. Биричката е много подходяща за нашите автентични и истински моменти. Тогава, когато не се правим на някакви, каквито не сме. Тя отлежава на минус 1 градуса и това всъщност я прави толкова лека и подходяща за сезона. Подходяща за пиене при стоеш, седеш, клекнал, аре може и излегнат. Загреб е с население от 800 000 души и съответно най-големия град на Хърватска. Дълги години градът е бил под владение на Австро-Унгарската империя, както е популярно да се казва, пичовете просто са случили на поробител. Най-точното чувство, което придобиваш там е, че едновременно си хем на Балканите, хем в Европа. Тура, между другото, минава супер готино. В момента отиваме на най-късия трамвай в Загреб, който ни е включен, нали, в обиколката. Около, като гледам, едно 15 метра нагоре. Мислех, че е малко по-впечатляващо и по-голямо. Официално наистина Загреб държи рекорда за най-късия фуникулер в света. Поправям се, 66 метра, не 15. С него се качваш към така наречения Горен град, където освен, че има брутална панорамна гледка към града, се намират и всички важни правителствени сгради. Тук сме в Горния град. Това е площадът, в който е съсредоточена властта. В Хърватска тук работи премиер. Това е църквата Свети Марк, включително площада отпред се казва Свети Марк, а това тук е парламента. Общо взето всичко е на куп. Впечатленията ми са, че е мега еляшки град, няма много хора между другото, обаче просто е супер лека атмосфера. Много е такова ненатоварващо, ако мога така се изразя, в София. Постоянно имам чувство едно напрежение във въздуха. Тук го няма, не само защото съм турист. Много добре изглежда, бе. Оле! Положението е просто златна корица. Не мога просто. Тук защо хората прекалиха и ни дадоха една турба с тесто. Поръчахме половин турба, много по-малко от това. Бой! Бой! А изисканата хърватска кухня. 4 звезди и половин. Пекарна Динара е схемата тук. В момента вървим на една от главните улици в Загреб, която много прилича на графа. Разбира се, е по-подредена, с по-хубави трамваи, по-свежи магазини и генерално по-нормални хора. Само ще ви препоръчам много да внимавате какви закусвални избирате, защото в момента и двамата ходим супер преяли. Марто, колко килограма тесто ни даваха, бе, брат? Ами сигурно около 3,5-4 може би. Просто тази хърватска баба ни унищожи. В момента нямам никаква възможност да си помисля за храна в следващите 48 часа. Задължително хвърлете поглед и на тунела под Загреб от времето на Втората световна война. Той е над 300 метра, с няколко изхода и пресича почти целия стар град. Това е една от големите атракции тук в Загреб. Този тунел е бил бомбоубежище в миналото. Към днешна дата очевидно е просто атракция, но включително са се правили рейв партита тук. Побирали са се около 3000 души. Просто искам си представя това нещо как изглежда вътре на парти. Нощно време градът е супер яко осветен и няма никаква база за сравнение с мрака на София. Често сравнявам двата града, защото са две балкански столици и няма да ви лъжа, много сме назад.
Когато се комплексирам обаче по графа градове, една вряла запеканка винаги помага. Чуваш ли го, бе? Чуваш ли го, брато? То звучи, бе. Толкова от Загреб, на следващия ден хванахме полета за Мадрид, като пътюм минахме и през Бергамо. Ей, пичове, по път за Мадрид имам шанс да бъда и за няколко часа в Бергамо, тъй като двата полета са с разлика от 7-8 часа. Разбира се, за краткото време, в което съм тук, имам рязкото намерение да ям много пица и в момента се качваме с моя събрат на поредния фуникуляр, какъвто ползвахме и в Хърватска, за да отидем в горния град или стария град на Бергамо. И пак фуникуляр, пак изкачване с него към стар град, пак яки гледки, пак разходка, пак малки каменисти улици и разбира се, пак омазване с брутална храна с много мазнини и въглехидрати. Това да отидеш в Италия и да не бухаш само пици просто не е сериозно. Нимай никак не сбърках, това което виждате тук е около 7 евро, толкова ще излезе и в София. Като гледам, това е един толкова пухкав хляб и хрупкав едновременно, с едно месце отгоре. Направо е... Бой! На мястото на града е имало римско селище, но независимо от това архитектурата датира от 12-15 век. Бергамо буквално значи града на хълма. Устроен е абсолютно като Загреб, т.е. разделен е на горен и долен град. В горния град е туристическата част, долу си е нормалният център. Общо взето от стария град се пуснахме сега към официалния център на Бергамо и след като изявахме тези пици, които бяха по 500 и съответно 650 грама, т.е. над кило пица, изядохме двама души. Да, и отделно, че бяха брутални. Сега естествено си търсим джелато, защото ние не сме някакви културни туристи, които ходят по някакви дестинации. Ние идваме тук за няколко часа да ядем. И след като праснахме по половин кило джелато всеки, си хванахме полета за Мадрид. Пристигнахме прибити късно вечерта. На другия ден веднага тръгнахме за Толедо. Окей, имаме първа сутрин в Мадрид. За съжаление обаче малко се позабавихме за влака за Толедо, което е нещо като стара столица, нещо като испанското Велико Търново или нещо подобно и е на половин час от Мадрид. Това ни е първия ден, така като план, след което ще се върнем обратно, но все още нищо не сме видяли от самия град, просто защото дойдохме с нощи вечерта, ядохме по един мазен дюнер и директно положението беше туп. Влакът за Толедо 70 км ги взе за половин час. БДЖ обикновено ги взема за два. Точно слязахме в Толедо, разбира се, веднага пред гарата ни чака типичният туристически автобус, за да сме абсолютните туристи. Доста е удобен между другото, защото в доста европейски градове го има. Ти се качваш на него и слизаш когато искаш и по време на целия ден ще сме горе на него и ще можем да огледаме абсолютно всички атракции по съкратения момент и път и маршрут. Едно от най-яките чувства е да е лято и да си в непознат град само за няколко часа. Разбира се, че Толедо има и стара част, но по никакъв начин не може да се сравни с тази в Бергамо. Архитектурните форми са далеч по-простички. За сметка на това обаче природата около града е зашеметяваща. Дърветата са доста зелени, но тревата е пожълтяла и пейзажът е супер цветен. Това малко ми напомни на Бергамо от снощи, ама малко по-арабско. Зад мен можете да видите средновековната крепост, наречена Алказар. Това е крепост на араби, защото арабите доста са натискали испанците през вековете да отиват нагоре. Испанците са ги бутали надолу. Общо взето са воювали доста двете страни. Та арабите със сигурност са стигали и до Толедо. И тази крепост затова се казва така, защото очевидно в дълъг период от времето е била тяхна. Айде, това обяда, седнахме да ни сервират типичната испанска супа гаспачо, която се сервира студена, сладкото вино, наречено Тинто ди Верано и разбира се, биричка. Късен следобед потеглихме обратно за Мадрид. Като цяло е приятно в Толедо, ама няма какво толкова да се прави. Ако ще ходите, не му отделяйте цял ден. Гледките са много добри, но освен тях не е кой знае какво. 9.44, моят човек току-що се върна да вземе две маски, защото забравихме, че може да им трябват. Отиваме на затворени помещения, а в случая днес сме избрали две много яки дестинации. Царския дворец, който е в центъра на Мадрид, точно на 15 минути пеша от вкъщи, както и стадиона на Реал Мадрид,
със специален тур, което определено мисля, че ще си струва. Мадридският кралски дворец е официалната резиденция на испанското кралско семейство, въпреки че сега се използва само за държавни церемонии. Дворецът е в самия център на Мадрид и според мен това трябва да е първото място, на което отивате, щом стъпите в града. Влязохме вътре за около 13 евро и си струва по всички параграфи. Всъщност кралският дворец е най-големият кралски дворец в Европа, значително по-впечатляващ от Бъкингамският дворец в Лондон, поне така на пръв поглед. И тук наистина говорим за много по-голям мащаб. Между другото има 3500 стаи в двореца и, доколкото прочетох, около 135 000 квадратни метра площ. Ладно. Фак! Макар в помещенията да беше забранено да се снима, аз като пълен българин си откраднах няколко секунди. Вътре ще видите кралската оръжейна, както и злато. Зверски много злато. Пичове, все съм влизал в дворци, ама наистина в такъв не бях. Дворецът е толкова голям, че на посетителите се показват само малко на брой избрани стаи, но пък маршрута се сменя на всеки няколко месеца. Тоест, ако отидеш два пъти там в различни години, вероятността да видиш съвършено различни неща е огромна. Влизаме точно на тура на Сантьяго Бернабео. Стадионът се пада ляво от нас. Буквално мозъчните ни процеси са ултра бавни, имайки преди, че отидохме на All You Can Eat Sushi и 2 кг и половина. Колко бяха? 3 кила ориз, месо и цяла туба соев сос. Направо се търкаляме в момента по улицата и ми е изключително лошо. Интересен е музеят, има няколко златни купи, златни топки. Допускам, че това може би е наистина най-успешният отбор в Европа, по не знам си какви техни изчисления, но като цяло не беше уау. Това е първият момент, в който ще видя Сантьяго Бернабео. Качвам. Между другото, седалките определено имат нужда от ремонт, като цяло са почти като на тича. Само дето малко копат, ама такъв не бил късмета. Правят тотален ремонт на целия Сантьяго Бернабео и това, което даваха на визуализациите в залата, изглеждаше изключително впечатляващо. Какво ще стане обаче, не мога да кажа. Тотално избацване, просто не ми се говори. Дадохме 18 евро за вход билет, за тур, който продължим може би около половин час. Като цяло на това преживяване му гласувам 2 от 10, така по 10-балната. Просто защото съм бил и на Camp Nou на същия тур, там получаваш много повече за може би същите пари. Там влизаш в съблекалните им, виждаш буквално към хората, къде се къпят играчите, къде се хранят, зали за пресконференции и прочие. И прочие тук, какво да ви кажа, избацване тотално. Добре, че намерихме един парк наблизо до Сантьяго Бернабео, даже ще удавим мъката. По някаква случайност намерих и хайника. Чакай да стане по-рекламно. Нали трябваше въжде непринудено? Да, точно така. Абсолютно непринудено. Остана сега и аз ще отворя непринудено един хайнкен. Силвър. Здравей. Така. И да, общо взето, сега влизаме в Ретиро парк, който е един от много популярните в Мадрид. Хора, казвам ви, то такива яки хора на едно място и такъв дух няма. Беше петък вечер и всичко беше навън, паркът беше фраш. На другия ден също минахме оттам, има водни колела в едно езеро. Мислех си, че като е парк, няма да се различава много от Южния или Борисовата. Друг път. А да отидеш в Мадрид и да не се разходиш нощно време е като да отидеш на дискотека и след това да не ядеш дюнер. Официално това ми е любимият град в Европа. Не знам, пичове, тук просто се разхождам в нощен Мадрид. 1 часа, всичко е навън. Говори, пие, забавлява се, сградите са толкова впечатляващи. Аз отдавна не съм се впечатлявал, между другото, толкова много от някакъв конкретен град. Аз съм бил на много градове. Тук всичко е супер широко и личи си, че е столица на империя, на бивша империя. И всичко е уникално осветено. Нямам думи. Просто нямам думи. Аз съм... Направо искам да живея тук. Аз направо как мога да си загубя цял ден в Толедо? Просто трябваше да се разхождам тук, нищо друго. Последния ми ден почна на 2 гуми. В по-малките градове се правят пешеходни турове, но тъй като Мадрид никак не е малък, турът на колело е мега яка идея. В момента съм точно на плаца Майор, заедно с байк тура, един от известните площади в Мадрид. Между другото, наистина се струва да се вземе такъв тур, защото обикаляш всички важни места и
Просто е схема. Просто е схема, наистина. Разбираш много неща, които по принцип не би разбрал. Много ми харесва това в Мадрид, че тук хора, нито един човек не си прилича с друг човек. Няма го това тотално клониране, каквото се наблюдава в България, нали? Мъжете да са като всички други мъже, жените да са като всички други жени. Тук всеки има своята индивидуалност. Може би защото просто масата не е повлияна от една конкретна култура, както в България. Ако въобще това в България може да се нарече култура, аз по-скоро би го нарекал едно неприятно явление, генерално с пет букви, мисля, че отлично се сещате за кое говоря. Две думи и за храната. Испания е известна със своите тапаси, но общо взето в това наименование влиза почти всякакво мезе. Нещо, което задължително трябва да се пробва, са тези миниатюрни сандвичи, наречени пинчоси. Ултра вкусни са, не са скъпи, а има буквално десетки видове. Кулинарният ни тур продължава. До сега ядохме тапаси, сега отиваме за другото типично. Ястие тук, в Испания, наречено чурус. Сега, тоя чурус може да си го вкарам и в кафето. Мекица, брат. Пълна мекица е това. Стигнах абсолютно случайно и до храма на Депот, което е стар египетски храм. Темпъл, разбирай. Който е също в центъра на Мадрид, плътно до площад Испания. Тук буквално накъде да се обърнеш има някакви забележителности. Много съм впечатлен. Имам чувство буквално, че този град ми е топ едно от всички места, на които съм ходил. Чувството да си постоянно в една цветна тълпа е уникално. Този град е наистина най-живото място, на което съм бил. Европейското ми приключение завърши с традиционното за Испания фламенко. Толкова от Мадрид, на здраве с пинчоси, тия хапки, които са типичен тапас, толкова беше от мен. Аз съм Чехов, това е канал Чехов, моят труд винаги ще бъде за вашия Чехов. Ай чо!